Аз съм Виктория Стефанова Николова от училище Суба Чокиро, град Павликени, 3 А клас. Днес ще ви прочета стихотворението «Родина», Младен Исаев. Високи сини планини, реки и златни равнини, небе понежно от коприна, това е моята родина. Обичам те, земя голяма, тъй както си обичам мама. Тук мила ми е всяка птица и всяка мъничка тревица. Обичам българските думи, що слушам по поля и друми. Обичам хубавите песни и приказките ни чудесни. Когато гледам планините и слушам да шумят реките, в шума на рила и пирина, аз чувам моята родина.